Здравейте, приятели! Намирам се в офиса на Home Deal в СНДК. Много кратко ви оправя на една доста интересна тема. Възможно ли е продажбата на имот за 6 цифрена сума само единствено в имот.bg или имотните портали? Ще дам няколко конкретни направления и няколко въпроса, които всеки един от вас трябва да се зададе преди да обяви своя апартамент чрез имотните портали. На първо място, има ли въобще купувачи, които ще платят такава огромна сума и които да бъдат намерени само единствено в имотните портали, или по-скоро това са хора, които са делегирали правата за намирането на такъв имот на други хора. Другото, което е много важно, възможно ли е само по базови снимки, без никаква конкретика, без никаква информация, никаква стратегия за продажбата, да очаква човек да получи огромна сума, без да инвестира никакви средства точно в тези неща, които изброих. Един от най-ценните активи на българина е недвижимия имот. И точно там най-малко човек следва да прави каквито и да било компромиси от гледна точка на продажбата. Вложете необходимия ресурс, време, намерете хора, които могат да подсигурят продажбата. Това е нещо, с което не трябва да се прави компромис. Успешен ден!